Това не е шега, тръбата вече е прозвучала. Ако посрещаш Исус Христос при Неговото завръщане, напиши Амин. Божията тръба вече е прозвучала, а голямото бедствие е на прага. Бог казва: отвори очите си и погледни, и можеш да видиш голямата ми сила навсякъде. Можеш да бъдеш сигурен в мен навсякъде. Космосът и небесният свод разпространяват моята велика сила. Думите, които говорих, се сбъдват в затоплянето на времето, в климатичните промени, в аномалиите в хората, в разстройството на социалната динамика и в измамата в човешките сърца. Слънцето побелева и луната почервенява. Всичко е извън равновесие. Наистина ли не виждате тези неща? Само ако посрещнем Господа, ние и нашите семейства ще бъдем запазени след бедствието. Ако искаш да посрещнеш Господа, напиши Амин в коментарите и се присъедини безплатно към нашата група за изучаване на православието. Заедно ще открием пътя чрез Божието Слово.